правильно да правим тази рибката така. Е там да ловим на рибка. Не знам, че иска да се хвани. Yep. 6 foot off the bottom. И си на мокри крака. Време ли да тръгваме, а? А, май е време да тръгваме. Докъде? Докъде стъпи? До тук ли? Айде да тръгваме, стига толкова.